Land Rover Freelander 2000 кубика дизел. Монтаж на водородна клетка. Да погледнем как е монтирана системата в багажника. Ето вижте как компактно е направена в лявата част на багажното отделение. Багажника остава празен. И сега да попитаме собственика на автомобила. Преди да монтираме водородната система, какъв разход ви даваше автомобила? Разходът беше някъде 9,5 на 9,5. След монтажа на водородната система, каква економия отчете автомобила? След монтажа падна ми на 5,86. 5,86. Това е много добра економия. Някъде около 33-4% може би. Да, много добре, много добре. Ето, Freelander 2000 кубика дизел. Благодаря ви много.